Фолклорна усмивка. Фолклорна усмивка. И пак е лято, дошло е време, отново в Китно Царевец да се съберем, с огнени ритми и песни нови, приятели, добре сме дошли. С огнени ритми и песни нови, приятели, добре сме дошли. Царевец добре дошъл е всеки, до тук ни водят старите пътеки. Отново е празник, приятели мили, нека да пеем, защото сме живи. Царевец добре дошъл е всеки, но тук ни водят старите пътеки. Отново е празник, приятели мили, нека да пеем, пеем и играем. Орисани сме с добра магия, която знаем, тук вечно ще ни сбира. И нека всички да сме щастливи, до нови срещи навеки. Всички да сме щастливи, до нови срещи навеки. Царевец добре дошъл е всеки, до тук ни водят старите пътеки. Отново е празник, приятели мили, нека да пеем, защото сме живи. Царевец добре дошъл е всеки, до тук ни водят старите пътеки. Отново е празник, приятели мили, да пеем и играем, защото сме живи. Фолклорна усмивка. Написахме летописите на 12-то издание в книгата. Равносметката е изключително голяма. Толкова много млади хора, толкова много усмивки, толкова много подготвени художествени състави от млади хора. Тази година никога не е било с такова голямо преимущество, въпреки че лятото, август месец на почивките ми прави чест, ми направи впечатление, че въпреки лятото са събрани децата именно да творят, да репетират и да се подготвят за своите участия.
включително и участието им на фолклорен извор. Тази година имах възможността наистина много млади хора да посрещнем и състави. Той е видимо от наградите и на големите победители, които бяха удостоени, защото бяха на изключително високо художествено ниво подготвени, с толкова много жар, с толкова много обич с българското. Така мога да обобщя всичко това, което се случи през 4 дни на фестивалната сцена. От Сандански до Шабла, от Видин до Пловдив, до Хасково, това е България, богатството. Имахме възможността да се насладим на красивите изпълнения на всички фолклорни области на това уникално богатство, именно от най-малкият, който беше на 3 години и половина, до най-възрастния на 94 години. Това ни направи още по-щастливи и по-отговорни и за следващите издания. И наистина, както и в нашата песен се казва, всеки да е добре дошъл. Подготовката течеше много по-рано, още от това издание ние не го закриваме, отваряме следващата страница, за да можем наистина да се подготвим и да посрещнем всички тези фолклорни изпълнители. Позволете ми чрез вашия ефир да честитя на всички наградени, да честитя на всички, които взеха участие в това уникално събитие, защото благодарение на тях този мащаб от толкова много хора и толкова състави е благодарение на всички тях. Да благодаря на българското читалище, огнището на духовността, което запазва самобитността, което показва българското именно на младите хора, които ги приобщава, защото това е една уникална институция, която съхранява и трябва да съхранява. Това е ролята на читалищата, защото масово съставите се явяваха от тази институция, но не по-малко важна е на музикалните училища, на всички онези форми на школи, всички онези културни институции под различна форма, които са избрали да се забавляват, и едни го правят и за забавление, не го казвам случайно, защото много от социалните центрови са избрали именно формата на фолклора, и видяхме такива центрови, които представиха изпълнение на сцената тази година за първи път, което ме радва, че не са избрали друга форма, именно са избрали българското. Да благодаря на Фенфолк ТВ за това, че 4 дни неизменно следеше всеки един момент от фестивала, за да може вие да покажете всичко в България, извън него и в света. Няма да се спра да казвам хубавите неща за безупречната организация от наша страна, за всички технически сътрудници, като започнете от най-малкия момент и стигнем до най-големия, които всички едно голямо семейство на фолклорен извор, към което попада и Фенфолк ТВ, защото тези години ние го направихме едно голямо семейство, които чакаме с нетърпение да дойде следващото издание, да се видиме, да изградиме един мост на приятелства, да изградиме един нови приятелства, които да ни съхранят в бъдещето. Това беше и мотото ми към всички онези международни състави, които по линията на Международната асоциация ЦИОВ и пристигат всяка година. Да благодаря на тях, на господин Павлов, президент на българската секция на ЦИОВ, за това, че имахме възможността да се насладим на съставите от Китай, от Тимор-Леща, от Уругвай и много красиви палитри от различни чуждестранни състави през годините. И виждате, че самите международни състави толкова усещат българина, колко е гостоприемен, че подготвиха специална изненада да поздравят българската публика. Това е показателност, че ние трябва да изграждаме мостове, не да ги рушим, да изграждаме мостове на доверие, а именно няма по-хубав мост именно от такива събития, какъвто е фолклорен извор. Изключително съм развълнуван, изключително съм благодарен на всеки един, на публиката, защото публиката не спря да присъства в летния театър, да аплодира своите почитатели. Другото, което ми направи забележение, че тук стана място и за много срещи на близки и познати от различни краища, които идват на фолклорен извор, за да успеят да се видят. През останалото време на годината това не им стига, а именно това стана и място за срещи, с които наистина да се радват, да се веселят в формата на тези фестивални дни, 4-те, които сме предоставили. Винаги сме се старали да предоставим нещо ново, но тази година знаете, че се проведе първият национален конкурс старите песни на нов глас, с които искаме наистина отново
да изкараме образците на българския фолклор. Господин Маринов, честито закриване на 12-то издание на Международен фолклорен фестивал "Фолклорен извор". По традиция се събираме след приключване на фестивала. Каква е равносметката? Приемам това честито само защото мога да кажа, че е успешно. Иначе съвсем не ми се иска да свършва фестивала. Това е един своеобразно тъжен момент, защото след 4 дни на много емоции, преживявания, срещи, да се разделиш с всички тия хора и с преживяванията е трудно, но пък остават приятни спомени. Ами това е равносметката. Равносметката е, че можем да запишем поредното 12-то успешно издание на "Фолклорен извор" с хиляди участници от цялата страна, с изключително много млади хора. Тази година винаги сме имали млади хора, но колкото тази година, може би никога. Много млади хора, това звучи много обнадеждаващо за българската култура, за българския фолклор и за България като цяло. Опровергаха ли се вашите очаквания в началото на провеждането на фестивала и сега след неговото приключване? Надхвърлиха ги, но не го казвам за да звучи напудрено. Казвам го, защото ние като организатори винаги се притесняваме. Винаги си мислим, че може да се случи нещо неочаквано, непредвидено, ни се иска да е така. И когато всичко е минало добре, то няма как да кажа нещо по-различно от това, че е било успешно. Успешно беше, оправда очакванията ни, оправда надеждите ни, че "Фолклорен извор" все още е сред фестивалите, които се харесват, предпочитат и вярвам, че за в бъдеще ще продължи да бъде по този начин. И смятам, тук мисля, че е мястото да го кажа, че за това има принос и телевизия Фенфолк ТВ, защото с това, което правите вие през тези 4 дни, през последните години, допринасяте за популяризирането му, за популяризирането на българския фолклор и, както вие често казвате във вашия ефир, българското сега и завинаги. Перспективата каква е от тук нататък? Перспективата е хубаво, че я има преди всичко. Тя е в положителен план. Гледаме напред, стараем се да надграждаме. В тази връзка трябва да отбележа, че тази година новото беше конкурсът за професионални изпълнители, старите песни на нов глас, който успяхме да организираме съвместно с Българската национална телевизия и Българското национално радио. Смятам, че това също беше един успешен проект, като за първи, разбира се, доколкото може да се каже, че едно нещо ново може да бъде успешно, тъй като крие много неизвестни, то не е познато на хората, но успя да привлече вниманието на хората, които се занимават професионално или поне са избрали да се занимават професионално с български фолклор, тъй като в него имаха право да се включат ученици от музикалните училища, от училищата с фолклор, студентите, които се занимават с фолклорно пеене и, разбира се, вече утвърдени имена на фолклорната сцена. За наше щастие имаше такива участници изключително добри, съвсем различно ниво, разбира се, защото това са професионалисти, вече изградени, бих казал. Трудна задача за нашето конкурсно жури, но успяха да се откроят и много добри сред тях, за да получат и своите награди. И това са новите неща. Ще се опитаме и за до година да измислим нещо ново, за да заинтригуваме интереса на участниците, а и на публиката, защото за нея всяка година предвиждаме концерти. В момента върви един такъв на Илия Луков, имахме концерти на Николина Чакърдъкова, имахме концерти на ансамбъл Чинари, на гости от чужбина, Китай, Уругвай, от далечния източен Тимур. Всичко това благодарение на партньорството с национална секция СИОВ. И тук е мястото всъщност да благодаря на всички тия хора, на медийното партньорство, на Фенфолк ТВ, на Българската национална телевизия и Българското национално радио, на партньорството с СИОВ България и на патронажа на Министерството на културата. Ние изключително се гордеем с това признание, защото знаем, че не всеки го получава, а щом си го получил, значи си го заслужил. Беше изключително приятно в тези фестивални дни
отново да си подадем ръка за ръка и заедно като едно голямо семейство, може би вече смело мога да кажа за толкова години, да отгърнем следващата страница. Написахме летописа на 12-тия фолклорен извор и за финал последното интервю пред камерата на Фен Фолк ТВ тук в село Царевец мога да кажа до нови срещи, господин Маринов, до 2025 година. До нови срещи от мен и както се пее в нашата фестивална песен в Царевец, добре дошъл е всеки. Фолклорна усмивка.